или в Спартак, който беше тимът на вътрешно министерство. По това време именно Левски стана символ на политическата, духовна и морална съпротива срещу всевластието на комунизма. Паметни ще останат годините 48, 49, 50, в които идваше до съперничество между двата тима. ЦДНА, така се наричаше тогава, Централен дом. Молете са клуб Централен дом, за да се махне името военен клуб, което се свързваше с времето на царство в България. ЦДНА и Левски съперничи. В 1949 година 3 пъти се игра финалния матч. Тогава нямаше това правило с дуспите. Ако свърши наравно и след и две продължения по 15 минути и след и дуспите решават. Нямаше такова нещо. Преиграва се след ден или два най-много. 3 пъти се преиграва. Аз бях тогава политически затворник в Централния затвор. И ние с затаенда по радиоуредбата на затвора, Централния тук, се предаваха тези мачове. Просто с затаенда, все едно, че сме излезли и участваме в битката срещу настъплението на комунизма в страната. Ще остане паметно